Уважаеми приятели и членове на спортен клуб Черно море Бриз. Аз съм Симеон Костов и изпълнявам длъжността на заместник-председател на Сдружението от 20 юли 2022 година. В това видео ще говоря за дейността ми в клуба, за целите, които си поставих, за битките, които се водиха в управителния съвет и за изводите, до които достигнах. Желая да благодаря на първо място на треньора на клуба, господин Светлин Попов, за безрезервната му отдаденост към обучителния процес и професионалния подход към младите състезатели. Поздравявам ви за отличните резултати. Желая да благодаря и на председателя господин Даниел Николов за това, че запази интегритета на клуба и клубните финанси, както и на господин Валентин Мавродиев за това, че сподели професионалния си опит в интерес на клуба. Накратко, състоянието на спортен клуб Черно море Бриз е следното. Спортните резултати са добри, а финансовото състояние е стабилно. По отношение на финансите, смея да обобщя, че сдружение с нестопанска цел, финансирано от държавата, може да изпитва финансови затруднения единствено когато е управлявано неправилно, когато от него се ползват частни интереси или когато са налице и двата фактора. Относно ядрото на старото управление в състава на управителния съвет, именно господин Росен Марангозов, по-настоящен президент на Българската федерация по ветроходство, господин Тодор Иванов и контрольора господин Коси Костадинов, желая да отбележа следното. Поведението на тези господа не само потвърди съмнението ми за злоупотреби с клубни средства, но и като цяло систематично затрудняваше работата на управителния съвет и нарушаваше атмосферата на разбирателство в сдружението. Причините за тези изводи ще бъдат разкрити в изложението. Искам да се възползвам от възможността, за да призова господин Росен Марангозов, господин Тодор Иванов и господин Коси Костадинов да предадат своите оставки на общото събрание, свикано от 18:30 часа във ветроходна база Бриз на 28 септември, четвъртък 2023 година. Ако това не се случи, препоръчвам спешното организиране на общо изборно събрание в най-кратък срок след вече планираното общо събрание, като на това извънредно заседание техните места в управителния съвет да бъдат подложени на гласуване. Ако такова събрание бъде свикано, като гаранция за лоялността ми към клуба и твърдостта на убежденията ми, ще предложа за гласуване и моето собствено място в управителния орган. Без резерви смятам, че хора, които безвъзмездно жертват време и усилия за развитието на детското ветроходство у нас, хора като господин Йордан Илиев, господин Венцислав Мазаков, господин Димитър Митев и господин Искрен Митев, биха били отлични попълнения в управителния съвет, а госпожа Зорница Методиева би била експертно попълнение като контрольор на сдружението. В това видео ще чуете автентични записи от заседанията на управителния съвет. Причината характера на заседанията да излезе наяве е голямото несъответствие между това, което реално се случва в управителния съвет и слуховете, които се разпространяват извън него. Тези слухове могат да заблудят членския състав и да влошат преценката на уважаемото общо събрание. Звукозаписното устройство беше използвано със знанието на членовете на управителния съвет и присъствието ми беше обявявано в началото на всяко заседание. Моите цели бяха следните. Първо, да се набележат и оптимизират излишните оперативни разходи. Второ, да се въведе прозрачност на приходите чрез банкови плащания на членския внос и даренията. За разлика от плащанията в брой, банковите плащания не могат да изчезнат от радара на дружествения счетоводител. Така се гарантира отчитането им. Трето, да се създаде модерен и функционален уебсайт на сдружението. Четвърто, да се създаде баня. И пето, да се създаде санитарен възел. За мен тези цели бяха необходимата основа, за да се възстанови доверието към клуба, да се стабилизира финансовото му състояние, както и той да стане по-приветлив за практикуващите спорта деца и юноши. За да бъде реализирано, всяко едно от тези предложения трябваше да бъде гласувано с мнозинство на управителния съвет. В хода на дебатите се оформиха два лагера. Този на техните привърженици, в това число господин Николов, господин Попов и господин Мавродиев, и този на техните противници. Господин Марангозов, господин Иванов, както и дългогодишния контрольор, господин Костадинов. Това, което следва е коментар на контекста на всяко предложение, съпроводено с запис от обсъждането му на заседание на управителния съвет. След стъпването в длъжност, първо впечатление ми направи сумата, която сдружението ни плащаше за охрана. Сумата беше 1500 лева на месец.
регламентирана от договор, сключен на 21 март 2021 година от старото ръководство на клуба. Отбелязвам, че този разход е съизмерим с заплатата на спешно нужен втори треньор. През месец юли 2022 Сдружението кандидатства за целево финансиране от Министерството на младежта и спорта. Изненадващо в същия момент месечната такса за охрана внезапно нарасна от 1500 лева на 1800 лева на месец. Това означава, че за 2022 клуба трябваше да плати 19 500 лева за охрана, а за 2023 съответно 21 600 лева. Всичко това въпреки сведенията, че качеството на охранителната услуга е компрометирано и са налице кражби на оборудване. Известно е, че много спортни и търговски обекти се охраняват с видеонаблюдение и патрули, решение при което таксите са в пъти по-ниски. Тези фактори подбудиха съмнението ми и съответно реших да попитам председателя на старото ръководство, господин Марангозов, дали тази практика не може да се промени. И има един казус с охраната обаче, където поискахме проформа фактура за следващите 5 месеца. Обаче казаха, че могат да издадат само с 20% ДДС отгоре, нещо такова и от 1500 става на 1800 лева. Тя проформата е едно плащане. Ясно, ама разход. Да, после пък гледаш ги търси. После трябва да ги покажеш. Да. Това означава, извиняйте, означава ли това, че трябва до края на годината да плащаме тази такса за охрана? В този размер. Идеята е с този проект да се покрием охраната. Така, За да имаме ще договор платим за охрана, ДДС. нека да им кажа, имаме договор за охрана постоянен с тях. Целогодишен. Плащаме 1500 лева. Те си правят там тяхните работи, охранителни фирми и плащаме 1500 лева, те ни дават фактура. Така. И сега искаме една проформа от същата фирма за следващите 5 месеца. Така. Това са, само слушай, това са 7500 лева. Обаче те искат да сложат 20% ДДС. Стават 1800 лева. Там по 5 месеца става 9000 лева. Разликата е 1500 лева. Сега въпросът е следния. Не знам, правилно ли се? Да. Въпросът е следния. Дали ние да ги платим тия 1500 лева, защото сме надзор тук, или да търсим в повече, да се осигурим охрана, или да търсим други източници, да може да по някакъв начин да ни стане финансирането от други дейности. Това е цялата работа. Обаче, сега, между нас казано, може да ги помоля да нас спонсорират, примерно, те така не че ни вземат повече пари, един месец по-нататък да не плащаме, но дета ли се съгласят. И не знаем, това са вариантите. Да. И не знаем дали се съгласят. Чакат да кажем дали искаме проформа фактура, като им кажа днес, утре ще е готова. И може още утре да приключим проекта. Аз така го виждам. Другото нещо с надпопито, договора, само там той си има договор, който аз съм го подписал за селекционер, да селектира деца, юноши, мъже, младежи и така нататък, да ги подготвят за държавния международен спортен календар, за състезания, от чужбина и България и така. Обаче, тук те пари не дават за това нещо, а дават пари за помощен персонал. Помощен персонал, да. Ние трябва по някакъв начин да реагираме. Кажи сега за помощен. Може да се пише за този помощен персонал, да се добави в неговия договор обезпечаване на техническото състояние на плавателни съдове и обезпечаване на тренировки. Както и да селектира също. Да остане селекция. Да остане, да. Добре. За охраната... Но за целта договора му трябва да се прекрати този и да се подготви нов договор. Той да не е спокойно, може да го прекрати, може да го по всяко време. Днеска за утре. Пак трябва да се пита, но и така. Както и на другия тренер. И да му подготви веднага един друг договор, който трябва да изпише тези... Те се впускат в това, трябва... Не може днеска за утре, може за другия. Има вписване там. Ами ще говорите с Ваня по Viber, ще му каже. Пък монката е достатъчно за прес материала, ще изкара там една форма на един договор, изставя същество, ще му сменят само дейността и готово. Така може да се направи. Аз искам да питам, ние можем ли да сменим тази охрана? И условията, с които... Може да сменим, но така цена никой няма да даде. Това
ние може да развалим този договор, става въпрос другия месец да не ползваме тази услуга. Кога може да го развалим? След година там, когато е подписан февруари или кога. Не, друга беше мисълта, значи те проформа фактура нищо не ги задължава, могат да издадат винаги. Проформа фактурата е един парчаж лист. Да, по принцип. Тя е като офертата. Да. Ако аз също издавам проформа фактура за 60 000 лева, Nissan Qashqai и ще си намери. Ако не платят, нали, до една седмица, то с проформа фактура се отива направо в кошчето. Никъде не се прилага, никъде не са такова. Така. Първо. Второто. Те сега като ти издават фактура, как те издават за 1500 лева? С ДДС или без ДДС? С ДДС. И тогава ще искат сега слагат още 50. Не мога да ти кажа сега, що искат, може да не се съгласяваме. Той бе свидетел на разговора, ние нямаме тайни. Обаче трябва да два-три пъти говорих, не се съгласявам. Ще гнилим с тази охрана, аз не съм изобщо доволен от цената и мисля, че ще е просто супер ощърп на бюджета на клуба. Еми да. Как не се доволен, те повече по-малко 2-2-5 не искат за нощно пазене. Кой ще, ако намериш го, да ще ги сменим? Според мен това нощно пазене е малко... Не знам дали си осмисля средствата. Трябва да имаме договор за охрана с фирма. Договор с държавата за право за безвъзмездно ползване е нещо, което ние трябва да спазваме. В него има клауза, която казва, че ние сме задължени да охраняваме обекта с охрана, нали, която е легитимна, нали, в случая фирма, която да охранява. Не, аз съм напълно съгласен, че трябва да има охрана, но дали тя трябва да спи тук и да взема толкова пари. Според мен има вече по-различни средства за охрана на обекти. Трябва да ги разглеждаме. И то целодневно. Обаче ние се ослушваме и само вечер ги назначаваме, понеже не може да плащаме 36-4 хиляди на месец за охрана. То значи да двама треньори да изхвърлим на улицата, разбираш? Да. И ние се гърчим. Ти не искаш да станеш охрана, не треньори. Казвам ти, нали, ако искаш, провери сега. Мога да назначим за охрана. Това, което знам от моя опит. Единствено тези хора се съгласиха на тази цена да ни охраняват. Най-ниската цена беше близо 1960 лева, беше най-ниската. От другите са нагоре, за вечер. А гребната база как са? Те имат ли охрана там? Имат видеонаблюдение и имат охрана. Ама има някой, който спи там. И там спи. Те спят двамата, вечер банкет правят. Тук и се сменят там на местата. Един път един спи там, другия път двамата спят заедно. Смениха си леглото, единия му даде персони половина на другия, на нашия щастлив. Ще ви покажа. Вътре има пиленца, канарчета, котки, каквото искате. Така е. Че за физическата охрана ние сме задължени. Това е един повод, който да не прекрати договора. Те скоро време изкарат в работа на този човек за месеца, за да стои тук. С удоволствие и ще ни прекратят договора, защото... Така бе, зато и тези 1500 лева да ти дават. Едва ли са? Помисли си ти дали ще ти за 1500 лева. 1500 лева, ДДС-то като махне с 1250. Аз тук му казвам. Тя фирмата не трябва да спечели. Не, обаче треньора е за същата сума. Не, искам ти кажа, че тази сума... Не, като сума... Не можеш да намериш по-ниска сума. Няма проблем. Добре, предвид, че всички са на това мнение. Договор да ги осигуряват и фактурите извъд, няма вариант. И договор имаме, който сме легитимни пред областна управа. В изпълнение на нашия договор с държавата ние предоставяме този договор. Но се очудвам за счетоводния документ. Аз проформам фактурата и после последствието, че... Сега може да не искаме да търсим други форми. Значи може би са решили, че това е варианта с дигнат. Аз имам... той каза, нали, за минималната работна заплата, тя се е дигнала. Да, явно нас са изтървали и може би сега искат, това е повода да я вдигнат. Защото, както кажеш, няма друга лойка. Това е лойката. Но те не го държат те също на някакъв граждански договор, вероятно му плащат и там някакви осигуровки, не знам. Няма начин да не му плащат. Да, и той е вземал, доколкото знам, 28 лева или 29 лева, нещо такова са падало на вечера. Това е толкова. 30 дена по 30 000 лева и 300 лева осигуровки и 100 лева за фирмата. Общо взето за табелата работа.
Така, ако смятаме, че сме наведени, в случая за този договор, наведен в смисъл такъв, че нямаме изход, не може да се съгласим. Отговорът на господин Марангозов "никой няма да ти даде да го направиш" потвърди съмненията ми, че охраната представлява средство за източване на клуба, което, както личи от записа, господин Марангозов и господин Иванов явно поддържаха. Твърденията на господин Марангозов: първо, че договорът с охранителната фирма не може да бъде прекратен до края на 2022 година, и второ, че договорът с областна администрация задължава сдружението ни да наема жива охрана, се оказаха неверни. Невярно се оказа и твърдението, че парите за охрана, отпуснати от Министерството на младежта и спорта, не могат да се пренасочат за закупуването на охранителна техника. На 31 август се свързах с изпълнителя по договора за охрана, за да връча предизвестие за прекратяване на услугата. Интересен факт беше, че въпреки представянето ми и осъзнаемата разлика в гласа, представителя на фирмата дълго време се обръщаше към мен с фамилиарно "Росене". След като все пак разбра причината за обаждането, той се изсмя. Представителя не се е виждал да му бъде връчено писменото предизвестие. То беше изпратено с куриер до адреса за кореспонденция, но се оказа, че на този адрес фирма не съществува. Към 31 август клубът беше извършил първо плащане към тази фирма по завишената тарифа от 1800 лева, извършено въз основа на анекс към договора, подписан между сдружението и фирмата. Оказа се, че такъв анекс също не съществува. След няколко телефонни обаждания от страна на представителя на фирмата и опити да получи поредно плащане за 1800 лева, а след това за 1500 лева, в което тона му се промени от назидателен до умолителен, той се съгласи да приеме 1200 и да си приспадне взетите без договор на основание 300 лева. След изтичане на едномесечното предизвестие на 3 октомври 2022 на ветроходна база Бриз в рамките на един работен ден бяха монтирани охранителна техника и видеонаблюдение. Фирмата изпълнител бе препоръчана от господин Мавродиев и предложи по-добра оферта от останалите водещи фирми в охранителния сектор. По този начин остатъка от целевото финансиране от Министерството на спорта беше превърнато в трайна придобивка за клуба, а таксата за охрана падна от 1800 лева на месец на 36 лева на месец, или общо 432 лева на година. Тази промяна спестява на клуба над 21 000 лева на годишна база. Въпреки изключването на съществените плащания към бившия доставчик на охранителни услуги, за 2022 година клуба беше похарчил 13 500 лева за жива охрана и около 5000 лева за монтаж на охранителна техника. Този разход, дължащ се предимно на решенията на старото ръководство, стана повод за атака именно от страна на негови членове – господин Марангозов и контрольора господин Костадинов. Откъде идва разликата? Не знам. Защото когато застъпихме нашия управителен съвет, които сме тук, средства в клуба бяха 20 000 лева. В момента са 37. Те са били 20 000 лева. Но ти бяха получи допълнително средство, нали? Кои средства получихме допълнително? Получихме средства от Министерството, където договора изобщо не беше одобрен. Да, и се наложи да правим много проекти. Колко пари получи? 27 000 лева. Добре, които са по проекти, трябва да платена. Влизат и излизат. После какво? От общината дойдоха ли пари? Дойдоха от общината, покриха разходите за няколко регати. Добре, после пари. За екскурзии. Дойдоха ли от програмата Здравето и морето, дойдоха ли парите? Не са дошли пари. Дошли са 6000 нещо лева, има ги. Така, после. Кога са дошли? Ами провери. Май месец. Само секунда. Май месец са дошли. Ама това са те разходите и приходи за годината. Чакай сега. Така, после дойдоха ли парите от... Какво беше, не знам. После с задна дата дойдоха ли парите от Еколенда? Дойдоха ли от този? Дойдоха пари? Сега много добре знаеш. Аз не казвам, че не са. Тези пари ние трябваше да ги разходваме 23-та година и те, ако бяха дошли, нали ще да бъде. Проблема с тези 13 идва от това, че договора към Министерството знаеш, че не беше подписан и трябваше да пишем нов проект. Добре. Част от разходите, които бяха изхарчени до тогава, не можаха да минат по този проект. Факт е. Кои разходи? Примерно за охрана. 7 месеца за охрана не минават по проекта към Министерството. А по принцип се отчитат към него, нали? 7 месеца по 1500 лева. Добре. Колко са? 10 500. Да.
Те бяха и 800 плана. Има дълготраен материал. Кой е материал на тези дълготраен? Платната. И колко са? Има на 20 платна, които купихме. Не е ли така? 20 платна. 420 за 20 казах. Ама ние предната година сме купували и по-предната. 20 години ние сме нямали минус. Ние сме имали само плюс. Само? Да. Толкова. Само плюс сме имали. Сега няма минус е нямало. Също е съплащане платна. Охраната е плащана не 6 месеца, 12 месеца. 12 месеца минават към Министерството, пък сега не минават към Министерството. Добре, бе, те ще минат от нещо друго. Какъв е проблем? Друго? Ами, как да ти обясня? Наложи са разходи, които хората отпускат пари. Сега, трябваше да ги изхарчим. аз съм имал много по-големи проблеми от тези тук с охраната. Да. Знаеш, че всичко е било в плюс. Тези 10 000 лева не са били толкова много. Сега са били 10 000 лева, но те са дошли от други. Пак ти обясних. Здравето и морето. Добре, откъде идва разликата? Обясни ми, Не мога да ти кажа. Не може да ми го Е, как да ти защото аз ти казвам, Вие управлявате финанси, нали ти управляваш финанси? Има повече пари сега. Поред мен Къде има повече пари? Сметката. Не знам. Има финансов. 20 години не съм си позволявал минус аз. Така, само плюс. Кога си има ти толкова пари? Ти си стъпвал на една база, която е нямало никога. Аз до края на юни съм нямал нито една стотинка бюджет. И съм се справил. И пак съм ти оставил 20 000 лева, нали? Айде остави ми ти 20 000 лева. Аз нищо няма да ви оставя. Аз съм го оставил на клуба. Добре, на клуба я ще оставят. Контейнери, работи. Не се притесняйте, господин. Аз не се притеснявам, аз съм оставил много повече. Това е чудесно. Чудесно, ама не го казвам. Сега на клуба ще оставиш. Много съм оставил. Ще ти броя ли? Искаш ти изброя? Не, няма нужда. Да, така няма нужда. Няма нужда. Да. Понеже правите ревизии и проверете първите 2 години микробуса, кой го е плащал. Какво значи правим ревизия? Има решение на Общото събрание. Не, той много добре знае. Има решение на Общото събрание. Ти си проверил всичко. Да. Има ревизия. Провери тия работи. Сега няма смисъл да говорим за това нещо. Много важно без да се разбере кой е платил ревизията. Така ли е, бат Косо? Не, аз исках да знам кой е спонсора. Защо? Какво толкова голямо значение? Защо не дойде да ме питаш да ти? Питахте 3 пъти, ти не ми каза. Аз те питах. Толкова се е важно. И какво значение има кой? Излезе ли са пари от клуба за тази ревизия? Чакай сега, що ми се караш? Чакай сега, излезе. Сега аз съм контролер и искам... голяма драма. Ма не е драма, от... Ама, Косо, от колко години си контролер? От 2 мандата. Ти колко години си? За първа година, 3-ти мандат си, за първа година отиваш там да търсиш документи. Защо да не? Това си не е работа, аз искам. Аз не съм казал, че не ти е работа. Търсих, защото на аудита... Ти какво ми каза? Бъди честен сега тук пред всички, защо ги искаш тези документи? Бъди честен, какво ми каза на мен? Какво ти каза? Нека да не се лъжим сега. Защо ги искаш тези документи? Да, бе, искам. Кажи защо. Този документ друго кажа. Бъди честен и кажи тук пред всички сега, защо ги искаш тези документи? Защото почваме сега пак да се лъжим. Ма не бе, не се лъжим, казахте, че ги искаме документи. Аз казах, че ще ги дам. И кой има? Защо каза, че ги искаш документите? Искахме да ги... Бъди... Да бе, с Росен искахме да ги видим. Аз с Росен искахте да ги видим. Проблемът е да кажеш. Аз документи видял? Не. Защото на мен друго ми каза. Чакай сега, документи Росен не е дал. Дай му ги да ги видя. Аз не съм ги дал документи. Аз съм ги вземал за мене. Той има повече опит, нека да ми обясни после защо идва разликата и откъде идва разликата. Явно аз съм неадекватен, за да мога да ги разбера. На мен не обясниха, аз знам откъде е разлика. И откъде? От тези неща. От кои? Които аз казах? Да. Роска, ти казваш, че не е така. Аз не казвам нищо. Казах, че не съм прав. И 20 години, 20 години казва откъде е това. 20 години аз не съм оставил на минус нищо. И не съм ти казал нищо. Сега разбирам. Казах, че не съм прав. За кое? За това, което ти казах, откъде идва разлика. Разликата не може да дойде от това, от какво казате, от... Добре, Косо, от какво идва разлика? От охраната. Ето Косо ще каже откъде идва. От неплатени на време там разни работи ми казаха и от забавени. Неплатени на време какво? Тя ми обясни, че неплатени на време неща и са минали като разход за по-късно. От записа личи, че както през 2021 година, така и през 2022
Разхода за охрана е обягнал от погледа на контролера, господин Костадинов. А за господин Марангозов, който неколкократно свидетелстваше за съществуването на оказалия се несъществуващ анекс, разхода за охрана не може да има отношение към финансовия резултат. Въпреки тази атака, прекратяването на прекомерните разходи за охрана стабилизира финансовото състояние на клуба до положение много по-добро от завареното. Този факт е засвидетелстван в отчета на паричния поток по периоди, приложен към документите за свиканото на 28 септември Общо събрание. Това подобрение се случи паралелно с постигането на по-високи спортни резултати, основна заслуга за които има треньора Светлин Попов. Подобряването на спортните резултати и тренировъчната практика отвориха вратите за привличане на нови състезателни кадри. В тази връзка клуб Черно море Бриз взе участие и беше представен на общинско мероприятие, целящо да популяризира спорта сред децата. Тогава се изостри и нуждата да се предостави удобен и модерен начин, по който родителите могат да се свързват с треньора на клуба. Наболя въпроса за модернизацията на уебсайта, стопанисван от господин Тодор Иванов, до който нито един от новите членове на управителния съвет нямаше достъп, макар и обещанията на господин Иванов за предоставянето на такъв. Да видим там по сайта имаше разни въпроси и по имейла, купаем с тях. И двамата сте най-запознати. Слушам. Ти казвай! Аз ти казвам, като ми се обадим, ако искаш да запазим старата почта, трябва да ми изпратиш паролата за контролния панел, за да прехвърля, да паркирам домейна на новия хостинг. Ще прехвърлим, няма проблем. Новата почта ще прехвърлим на това и какво правим с стария сайт? Стария сайт, информацията може да прехвърлим на новия хостинг. Той значи му сменим името. Да, но може да се паркира целият домен, което означава, че като напишеш Бриз Варна, ще влияш на един същ сайт. Добре. Което означава, че хубаво, утре ще ти кажа как ще стане чисто такова. Те някъде за да се плаща спомени февруари-март. Трябва да се плати. Ще го платим и за още една година, но там нататък ще мислим какво ще правим. Според мен е хубаво домейна да се запази като домейн. За домейна да се плаща или за хостинга да се плаща? Хостинга е едната страна на въпрос. Там има няколко сайта, което не е фатално. Домейна се плаща отделно. Да. Да. Да, всъщност плащането му за някъде февруари-март. Добре. Ще го платим както сме го плащали до сега всяка година и така. Това е моя грижа. Ще го платим, а пък оттам нататък трябва да решаваме. Но според мен домейна трябва да остане, защото тая почта вече няколко години усилено се разпространява като адрес и ако загубим домейна, ще загубим почта. Аз да питам като специалисти. А пък сега да сменяме пак почта с друго име, там трябва поне 2-3 години да вървят паралелно двете почти, защото още има хора, които пишат на Бриз Булсат. И после питат и отговаряте. Като цяло. Да. Тя не е действаща. Няма как да прехвърляш почта, нали? Ако имаш домейна, да прехвърляш, да редиректваш почта от стария в новия. Той беше компрометиран от плочо. Да, обаче паралелно поне 2-3 години трябва да работят двата домена, за да имаш тази почта. Докато разпространиш новата, ако решиш да правиш ново име. Не, може да се запази старата, аз нямам някакви... С Тюнче, с Синьо... Въпросът е, че хостинга все пак, нали, аз не мога да упражнявам контрол върху стария хостинг, мога само върху новия. И
Хостинга е на едно също място. Ако Ако трябва да го прехвърлиш, ще го прехвърлиш в твоя... Предвид, че на други има други сайтове. Аз нямам желание да имам достъп до други сайтове. Не, бе, ти ще прехвърлиш само този сайт, бе, човек. Да. И оттам нататък пари, които искаш с него. Окей. Нали? Ще запазя почтата, ще паркирам домейна и всичко ще работи. Добре, значи... Те са на едно и също място, така че няма проблем да са... Въпросът е и този сайт да се актуализира там. Да са прехвърли... Аз съм казал, давам паролата за достъпа до този сайт. На който кажеш? Защото е хубаво да имаме наистина работещ сайт. Ами хубаво, Гледам, работете. Нали и на нас сега не се наложи да се... Още първия път, като се видяхме, казах на Мони, че му прехвърлям паролата и... Добре, Нататък да действа, а пък аз оттам нататък утре ще кажа как ще го прехвърлим в вашия раздел на... как ще го насочим във вашия раздел на хостинг, супер хостинг и ще отиде в... Само този сайт ще се прехвърля оттам нататък, го актуализирайте преди каквото искате. Добре. Нали, в такъв смисъл. Единствено няма да не знам как ще стане прехвърлянето на домена, защото брат ми го плаща в момента. Нали, той се води администратор, той се води всичко. Поне тази година ще го платим, но ако почнем да правим някакви движения по промяна на администратори на това, да можеш ти да го плащаш и да го таковаш, да има време да реагираме, да не се щупи домейна точно преди изтичането на срока. Преди да е подновен, като го подновим има една година време, да видим, там ще говоря с него, да видя как ще стане точно това прехвърляне на домейна. Ами добре, на администраторските права, за да може да се плаща. Нали, до сега съм го плащал аз. После ще го плащам аз. Да, бе, добре, да не Бог знае какво съм там, 50-60 лева на година, нещо такова. Ами хубаво, аз съм на разположение. Добре, ще се обадя утре или там след Коледа, да видим как ще го прехвърлим. Ще ти го прехвърли обратно, като ще пренасочи DNS към, като го отвориш физически права, ще пренасочи DNS от едното място, нали, към новите DNS, те няма са кой знае колко по-различни, към вашите DNS и там ще се бъде. До ден днешен, въпреки решенията на 3 заседания на управителния съвет, достъп за редакция и управление до стария сайт на Сдружението не са предоставени от господин Тодор Иванов. За да превъзмогна тази пречка, още тогава създадох нов сайт на клуба – brisailing.eu. Сайта предоставя актуална информация за контакт, както и възможност за интернет реклама и за споделяне на необходимите за клубните заседания документи. Функции, над които господин Иванов умишлено и целенасочено опита да задържи монопол. Следващия съществен проблем на клуба по ветроходство бе пословичната липса на баня. Подех инициативата за проектирането, събирането на средства и изграждането на модулна баня в близост до детските съблекални. Инициативата беше подкрепена финансово от господин Александър Лазаров, господин Любомир Генчев и председателя господин Николов. Всеки един от нас, участниците в инициативата, се е състезавал за бриз и е добре запознат с дългогодишната липса на елементарни санитарни условия на базата. Сърдечно ви благодаря за подкрепата. Благодаря и на господин Искрен Митев и неговите колеги за помощта при монтажа на съоръжението. При представянето на проекта, въпреки липсата на всякаква техническа грамотност, господин Марангозов не се посвени да изтъкне себе си като автор на моя собствен труд. В процеса на самоизтъкване обаче се разбра, че при провеждането на Европейското първенство Евроилка той е наел аналогични бани и санитарни възлиза около 30 000 лева. Сума предостатъчна модулните конструкции да бъдат произведени по поръчка. Тази практика много напомня на случая с охраната, а именно използването на скъпо струващи наемни услуги за сметка на обогатяването на материалната база на клуба. Тук има интересно предложение. Може ли думата? Кажи сега предложение. Така, значи 4 човека от клуба подихме инициативата да разработим проект за контейнер баня с 4
душ кабини, който да бъде монтиран в големия хангар до съблекалните. Ето това е чертежа. Аз не знам, аз съм го правил. Дали? Знам. Аз съм го правил този проект. Сигурен си? Абсолютно съм сигурен. Добре. Ето, ако искате да се запознаете с проекта и цената му за изготвяне от фирма Astrid, които са в съседство на клуба. Като това е текущата цена. Колко пари? 9341 лева. Без ДДС. Така. Еми хубаво. Някой ако иска, имам други копия. Ето сега. Така. Интересното на това предложение е, че има желаящи да поемат огромната част от средствата на свой гръб. И при желание на управителния съвет можем да задействаме производството на този контейнер. По този начин ще имаме нова баня, която е поместена до съблекалните, които вече съществуват. И към този контейнер може да бъде добавен бойлер между 200 и 300 литра. За него също имам предложение, който е с серпентина и при неочаквано повишаване на консумацията на електроенергия може да бъде адаптиран, да бъде интегриран с слънчев колектор. Това е, което ние сме подготвили. Те са две отделения, мъжко и женско. Да, значи това контейнера е с размери, това е доста важно. Контейнера е с размери 4 на 2,40 на 2,40, като има вътрешна преграда по средата. Има две врати, два прозореца матирани, от съответно всяка страна, две мивки, които се отвеждат към задната част на контейнера. Става въпрос, предвидено е контейнера да се сложи прямо до стената на хангара и оттам да се оттича водата в канала. Може да бъде монтиран, всъщност супер препоръчително е да бъде монтиран възвратен клапан, ако случайно отстане някакъв катаклизъм, да се предотврати авария и наводнение. Но замерено е нивото на... клапан като горе. Да, бе, да. Клапан е с ревизионна шахта. Има и дупка направена тук. Може да е по-добре. Тук отзади те тръбата, така и така минава. Спокойно мога да се свърши. И нали водата и всичко. Както на времето, като го правихме като цяло. Сега това нещо, значи идеята като строихме тук беше да има и тоалетни. И предвид това, че много хубав проект, много хубава идея, предвид това, че нали, няма пречиствателна станция, нали, без тоалетните се намалява и размера. 2 на 2 са панети. Пробили сме дупка, не знам сега дали я запушиха, но има дупка голяма. Помниш, нали пробиха? Ти беше ли? Нали? Беше тук. Тук отзади ли? Отзади е дупката за пламенето. Точно. В проекта има ли Къде? Бани, няма. бани и няма. променяте това Ако нещо променяме, то това Нищо е не се променя. преместваем контейнер. вътре. Това вътре се... Преместваем контейнер, слагаш го и го махаш. Примесваемо. Хващаш го с палетната количка и го махаш. Какво да притеснява? Без палетната количка не, тя няма един мотокар. Моето мнение е, че Имаме две палетни колички. От двете страни. Моето лично мнение е, че да има тоалетна в хангара не е най-добрата идея. Това е мое лично мнение. Според мен би било супер, ако примерно тоалетни се изградят горе към баните, които в момента бъдат реновирани, което е чудесна инициатива. По този начин с създаване на постоянни тоалетни, които се обслужват, могат да бъдат спестени месечните разходи за еко-той тоалетни.
които си вървят всеки месец от бюджета на клуба. 108 лева едната, двете. Затова и това решение е за бане. Плюс това като решение, само да кажа, че ние видяхме изпълнение на тая фирма, смятаме, че качеството е добро. Били сме на място, погледнали сме мостри, вие може да погледнете, ако искате, те са в съседния двор буквално. Подаш е от теракот, няма да е пластмаса или нещо такова. И това ще позволи най-вече лесния достъп до съблекалните, които вече са изградени и в които вече се извършва част от спортната дейност. Доста по-практично да е банята да е до съблекалните. И да си за децата. Горе вече няма се ползват пак. Аз съм го мислил така, като правим хангара. Доколкото знам, даже има и пуснат кабел за... точки миналата година, можеше и да има, да не говорим, да се връщаме назад. Добра идея. Доколкото знам, има и пуснат кабел за бойлер. И кабел има пуснат. Да, знаеш. Не, кабела съм го видял. И водата пуснахме. Да, и вода има. И вода има. Да, само контейнера го няма в такъв случай. Да завършим пъзела. Да бе, трябва да се свърши това нещо. Да, Окей, няма нищо. Искам да предложа за гласуване закупуването на този контейнер с лични средства и поставянето му до съблекалните в големия хангар. Последното първенство ни струваше 290 000 лева. Отчетено, направено, ревизирано 3 пъти в Министерството на спорта и от общината. 300. Да. 300. Да, речем, участват и Министерството и... Да, Министерството даде 200 000, общината даде 90. Спонсорите помогнаха с най-различни работи. Тук само от такси... Сега да ви кажа, само една сцена струва между 7 и 9 хиляди лева. Сцена, която... Сцена. Означава ли не слагаме. Да. Примерно офис контейнери, които са на най-ниската цена ги вземаме под наем. Тоалетните банята беше 16 000 лева. Това си го спомня направо. Това беше най-големия, по-ефтина, по-скъпа беше от тоалетите някъде към 15. И тия работи трябва да ги има. Нали, палатка, къща построихме специална за обмер, защото там нямат къща. Да, построихме. Построихме още, облякахме 10 вида шатри, които съществуват, не е много скъпо. Ограда 300 метра, примерно за 500. И така, нататък кран също ще трябва, нали, там някъде към 7-8 хиляди лева беше, не помня точно. Може и 7, бил най-малко 7 хиляди лева. Така, кран за който стои, да се пускат лодките и да се дигат рибовите и там други. И отделно кран, който поставя слиповите, Иван камионът. И той струваше горе-долу толкова. Отделно, и отделно поставянето на слиповете, шарнирите, се забиват, пробиват се това с специални шпилки, лепят се и така нататък. И това всичкото е разход. После се тръгваме. Много разход има и за тия огради, колкото знам. И за оградите има разход. Да, има. Тя струва скъпо оградата. И на ден, мисля, че на секция беше как ги водеха на звено. Туалетни? Охрана, 15 000 бяха. 16 000 лева беше банята. Тя с колко клетки, извинявам се? Банята ли? Голяма. Бойлер имаше голяма. Да, стола за храна. Колко души? Те бяха две секции. Две секции. Нямат нищо общо с тях. Те там работят професионално. Те са такива за големи събития, баните. Специално са направени, по-големи са по-широки, като контейнери са. Да, горе-долу колко човека може да се къпят в един контейнер? Доста. 12. 12 не, поне 6 човека може да се къпят повече не. Бойлерите не позволяваха голям обем. В интерес на истината, къпеха ли се? И къпеха се някои, виждаха, ама нямаше така. А бойлерите какъв литраж бяха? Те идват с... Сега 200 да са били, 200 Те идват с банята с всичко. Той идват само контейнера, слагат контейнера и искат от тебе топло. Разбирам, те какво питаш,
Значи тези, които ги произвежда Ascol ги прави, са тип, нали, поставяеми, но непреносими и мобилни. Те ги вземат тук и ги карат на друго място. Те са много по, как да кажа, аз съм градил, стабилни са. Просто направени за, примерно, тази дестинация на другата. Абе да си го сложиш на лост, това така да кажем. Кой? Онзи ли? Не бе, от Хамбала ги взеха ги докараха при нас, от нас ги закараха някъде, в Толбух или къде ги закараха. Не ги поставят и да се ползват и така да останат. В смисъл, мобилни са. Но, да. Изработката на модулната баня беше възложена на фирма Astrate. Разходите по изграждането на съоръжението и закупуването на нов енергоспестяващ бойлер бяха покрити изцяло с лични средства. След писмо, което информира Astrate за смяната на ръководството на Черно море Бриз през 2022, фирмата направи жест към клуба под формата на отстъпка от близо 20% от цената на модулната конструкция. Също така фирмата предостави тяхната транспортна техника и служители, които съществено улесниха инсталирането на конструкцията, за което им благодаря. След успешното монтиране на банята и положителна оценка на качеството, беше предложена изработка на модулен санитарен възел. Тук отново се разрази словесна битка, този път провокирана от намерението ми да се делегират клубни средства за изграждането на съоръжението. Намалените разходи и завишения финансов контрол позволяват не само поставяне на санитарен възел и пречиствателна станция, но и извършването на належащите ремонти на учебните и състезателни лодки на клуба, които бяха предложени от господин Светлин Попов. Така, решение за санитарен възел. Говорихме по въпроса. Там казвам, че аз съм за от всякъде. Чакай се. Без Значи, значение. така, добре. Аз като разбрах откъде ще се плаща за санитарния възел, съм За съгласен. мен в момента Така, няма значение. сега, Говорим са много, нали? от тук нататък, значи, въпросът е следния. Възела няма да се изгради за 2 дена, т.е. днеска го решаваме, утре е готов. Айде да нахвърляме на бърза ръка някакви отговорности по това нещо. В смисъл. Да бъдат Някой да събере оферти. Някой да провери какво... Чакай малко, изслушаме. Някой да събере оферти, някой да провери трябва ли някакви разрешителни да вземем Задължително. от общини, от тук, от таме. Нямаш право да променеш. Което също е важно. Конструкцията е това, което Някой да провери, някой... Така. И какво трябва да се направи, за да вземе тези разрешения. Защото, иначе си говорим, поставяме си въпроса, кое е по-хубаво да си богат. Няма да има туалетен баня, вече има 2 едната работи, много добре. Жалко и толкова време, че не са ползвали. Ама променяме конструкцията. За туалетните, ако тръгнеш това, ти разрешително... Нямаш право, имаш хангар, нямаш туалетна и баня. Ама ние няма да строим там. Ма вие не строите. То е направено за хангар за лодки, не за туалетни и бани. Ама ние няма да слагаме вътре нищо. Да, не става въпрос за това. Това не е става. Тук става въпрос за на друго място. Ама и за банята е И също. това е преместваема постройка. Добре, Няма преместваема. Вкъщи преместваема туалетна ли правиш? Сереш преместваема туалетна, така ли? Така. Нали като дойдат да проверят, ще искат проекти. Разрешително те кой ти е разрешил да го поставиш? Дори и временен обект. Който се плаща. Знаеш колко се плаща на година? Питам ти. Какво? Колко се плаща за военен Временен обект. Зависи какъв е. Е това. Кое? Е това, дето сте го сложили. От 400 до 800 лева на година. Сега. Не са смети. Подобно отношение по време на заседанията на управителния съвет далеч не е прецедент. То се наблюдава системно и е целенасочено. Поведението има 3 основни цели. Едната е да се възпрепятства влагането на финансови средства в трайни придобивки в полза на клуба. Както стана ясно, същите средства като алтернатива могат да изтекат в договори за наем на услуги със съмнително качество и пазарна стойност. Втората цел е да се направят максимално неприятни усилията на членовете на управителния съвет, които работят за прекратяването на подобни практики. Третата цел е заседанията на управителния съвет, поради техния характер, да останат извън общественото внимание.
Но освен самоконтрола, на контролера му обягна факта, че към момента спортен клуб Черно море Бриз плаща над 1600 лева годишно за наем на санитарни възли, които често не покриват дори най-ниските хигиенични стандарти. Съпротивата към преместваемите обекти е противоречива и по отношение на факта, че той не се поколеба да превърне един от фургоните на база Бриз за склад и работилница за лично ползване, което отваря темата за опитите да се извършва търговска дейност на територията на клуба. Огромното мнозинство от членовете на клуба отделяме от собственото си време и усилия, за да спомогнем развитието на българското ветроходство като достъпен и масов спорт. Ние не използваме клубната собственост за лично облагодетелстване и не развиваме търговска дейност на територията на клуба. Освен неморално, това е и противозаконно. Желая да акцентирам, че изключение от това правило има. В линка в описанието със заглавие "Опити за противозаконна търговска дейност" можете да получите информация за организация, която провежда подобни мероприятия, както и за познатите лица, свързани с нея, и материалната им база и екипировка, част от която е била закупена от спортен клуб Бриз под ръководството на господин Марангозов. Това е видно от резултатите от проведената по решение на Общото събрание ревизия. По отношение на проведените мероприятия, бих желал да обърна внимание на детска регата Одесос 2023, проведена с финансовата подкрепа на Министерството на младежта и спорта, и на детски ветроходен курс и регата Рен Менеджмент, проведени по инициатива на едноименната фирма. Спортен клуб Черно море Бриз беше домакин на двете мероприятия. Що се касае до управителния съвет, регата Одесос беше организирана и проведена изцяло от новите членове на съвета. Тук за пореден път бяха демонстрирани резултатите от труда на Светлин Попов, както и организационните умения на председателя на клуба, който макар и в отсъствие предостави важни напътствия. Ценна беше подкрепата на членовете на неговото семейство в лицето на госпожица Мариела Николова, също дългогодишен състезател към Бриз, и на господин Росен Николов. Добро впечатление ми направи работата и счетоводната компетенция на госпожа Методиева. На това се базира и решението ми да я препоръчам за позицията на контрольор. Регатата също нямаше да бъде възможна, ако не бяха всички доброволци и съдии, на които искам да благодаря. Присъствието на Българската федерация по ветроходство в лицето на господин Марангозов, която между впрочем е базирала материалната си част на територията на спортен клуб Черно море Бриз, се изрази в опит събитието и организаторите да бъдат дискредитирани пред представителя на Министерството на младежта и спорта. Подобно поведение от страна на господин Марангозов се наблюдава и в Асоциация Черно море, от която клуба ни е част, и това има финансови последици, макар и несъществени. Въпреки това вмешателство, успеха на регата Одесос 2023 беше факт. Този факт пролича в усмивките на участниците и в реакцията на техните родители. На церемонията по закриването на регатата прозвуча и признанието на главния съдия и легендарен мореплавател капитан Светлозар Тенев. За провеждането на обучение по ветроходство за деца и регата Рен Менеджмент основна заслуга имат 3 души. Господин Димитър Митев не само поде инициативата от страна на фирмата, но и присъствено спомогна за провеждането на едно чудесно събитие, което запознава децата с ветроходния спорт. Това е причината да го считам за добро бъдещо попълнение в управителния съвет на сдружението. Тук е мястото да се отбележи приноса на капитан Боян Добрев за това, че осъществи връзката между фирма Рен Менеджмент и спортен клуб Черно море Бриз. Без съмнение всичко това нямаше да бъде възможно без Светлин Попов, който успешно проведе курса по ветроходство, както и регатата Рен Менеджмент. Със своята енергия и отдаденост господин Попов може да служи за пример на треньорския състав на всеки клуб по ветроходство в страната и отвъд. Това подробно изложение обобщава дейността и впечатленията ми от изминалата година като част на управителния съвет и заместник-председател на спортен клуб Черно море Бриз. На територията на клуба категорично няма място за лични търговски интереси, точно както за хора, които преследват подобни интереси, няма място в управителните органи и членския състав. Смятам, че приноса на членовете на сдружението, особено на съставляващите управителния съвет и най-вече на председателя, трябва да е допълнение към тяхната материална независимост. Смяната на ръководството на Общото събрание през 2022 година покри това изискване, особено що се отнася до председателя.
Човека, който директно отговаря не само за основните организационни въпроси, но и за боравенето със средствата на сдружението. Всеки участник в общото събрание трябва да е наясно с тези ключови правомощия на председателската позиция. За мен, развоя на общото събрание на спортен клуб Черно море Бриз през 2022 символизира една от ярките победи на българската уставна демокрация. Преди години състезател в клас 470 беше казал, че клуба е умален модел на държавата. Защитете я!